Започват новините на телевизия Стара Загора. Добър вечер, госпожи и господа. Аз съм Анна Турлакова. В началото вижте акцентите от деня. Професор Петрана Чакърова е новия изпълнителен директор на МБАЛ Университетска в Стара Загора. Тя опроверга информацията за съкращаването на 400 от служителите в лечебното заведение. Задържаха телефонни измамници в опита да откраднат от възрастна жена 9000 лева. Полицията в Казанлък се е намесила след сигнал. Нови пейки освежиха парковете на Стара Загора в края на лятото. Обновяването на оборудването ще продължи и през 2014. Професор Петрана Чакърова е новия изпълнителен директор на МБАЛ Университетска в Стара Загора. Решението е взето по време на първото заседание на борда на директорите след промяна в състава му, приета от Съвета на акционерите на 2 септември. Професор Чакърова е ръководител на катедра детски болести на Медицинския факултет при Тракийския университет. В първото си интервю за телевизия Стара Загора в качеството си на ръководител на най-голямата областна болница, професор Чакърова заяви, че информацията за съкращаването на 400 служители е силно преувеличена. Не значи, че има знак на равенство. Между оздравителна програма и 400 съкратени. На мен не ми е ясно откъде се изфабрикува тази страшна цифра, за да създава напрежение в работата на хората. Приоритет ще бъдат водещите и печеливши структури. Те ще бъдат авангарда на болницата. И в крайна сметка, за да не смятат колегите, че аз имам отношение или към той, или към оня, една водеща структура ще налага всички да сравняват по нея. И оттам насетне те сами ще го направят това съкращение, защото ако болницата задължително трябва да излезе от това състояние, как да стане по друг начин? Значи печеливши структури, работещият максимум и другите се равняват по тях. Значи колегите трябва да знаят, че ще има прозрачно управление, че болницата е една и че в нея има равнопоставеност. Капацитет има, но той за мен има много още какво да се желае по отношение на неговата максимална отлична работа. Аз мятам, че не се работи на пълни обороти, поред причини, които не имаме време сега да ги дискутирам. Аз виждам резерва там. И как се отнасяте към обявеното вчера от представителя на държавата госпожа Кюркчиева, която присъства на събранието на акционерите? Тя обяви, че след 2 месеца ще има ново такова събрание, което да възстанови паритета между членовете в борда на директорите, между бивша университетска и бивша МБАЛ. Абсолютно, за мен е абсолютно наложително, абсолютно правомерно и това ще се случи. Не само, аз в момента обмислям заместниците, които ще покана, задължително ще има такъв човек и от тези колеги, които се чувстват пренебрегнати. Вие знаете, че на първи избор имаше известно напрежение този път. Нямаше такова. Страшно съм им признателна. А няма нищо по-отговорно от това да ти гласуват доверие. 2 души са задържани от полицаите за участие в телефонна измама, съобщиха от областната дирекция в Стара Загора. Сигналът е подаден от 84-годишна жена от Казанлък. Тя 3 пъти предавала на непознат мъж различни суми на обща стойност 4550 лева. Възрастната жена била подведена от мнимия си внук да заплати колет, който я изпратил. След 4-то обаждане, когато поисканата сума достига до 9000 лева, тя подава сигнал в полицията в Казанлък. Така органите на реда задържат 28-годишен мъж от град Левски и 50-годишен мъж от Павликени. Двамата са разкрити в дома на жената преди получаването на поредната сума. До края на седмицата ще бъде положена асфалтовата настилка на пътеката от дома на инвалида до паркинг за горка, а до края на месеца ще бъде поставена и обезопасителен парапет, съобщават от прес-центъра на община Стара Загора. Стойността на ремонта е близо 70 000 лева и се извършва след десетки сигнали на обитателите на дома. Изграждането на безопасен път покрай главното шосе Стара Загора-Казанлък е част от инвестиционната програма на община Стара Загора за ремонтни работи по пътни настилки и междублокови пространства за общо над 720 хиляди лева и площ над 16 000 квадратни метра. Обектите са избирани по преписки, сигнали и жалби до общинската администрация. Ще бъде ремонтиран и част от пътя към спасителния център за диви животни на Зелени Балкани. Ремонтирани са още участъци в тежко състояние в централната
централната част на града, както и в кварталите Три Чучура Север, Зора и Железник. Изпълнител на ремонтните дейности е обединение ПС Стара Загора. Строителният надзор от страна на общината се извършва от работни групи, назначени със заповед на кмета Живко Тодоров. Нови пейки в парковете на Стара Загора са монтирани в края на лятото. 29 от тях са в парк 5 октомври и в централната градска част. Те струват малко над 2000 лева, съобщават от общинската администрация. В парк 5 октомври и градината зад драматичен театър Гео Милев са поставени 10 пейки с облегалки и 12 без облегалки. Всички те са с лице към главната антична улица на античен форумен комплекс Августа Траяна, който в момента е в реконструкция. Още 7 места за сядане от този вид ще бъдат разположени в градската градина или по Ларгото. Те са произведени от старозагорска фирма на конкурентни цени и с много добро качество, уточняват от общинската администрация. На друга старозагорска фирма са поръчани още 20 пейки, които до края на месеца ще бъдат разположени в парк Алана и парк Езерото. Подновяването на оборудването в парковете ще продължи и през 2014 година. Над 40 бенефициенти по оперативните програми се включиха в инициативата Научени уроци, организирана от Областния информационен център в Стара Загора. От тях се търси информация за участието им в проекти, така че да бъдат установени критичните места при изпълнението им и да се предложат различни начини за тяхното преодоляване. Предстои данните от анкетите да се анализират на национално ниво, след което ще бъдат организирани кръгли маси по очертаните слаби места при изпълнението на проекти, за да се предложат работещи идеи за преодоляването им. Стратегия за превенция на горските пожари изработва Агенцията за регионално икономическо развитие в Стара Загора, заедно с партньорски организации от още 4 държави. Проектът Призма се съфинансира от Генерална дирекция хуманитарна помощ и гражданска защита на Европейската комисия, а поискането финансиране е близо $500 000. Проектът Призма е своеобразно продължение на работата по предишен проект, по който е разработен наръчник за работа при бедствия, катастрофи и промишлени инциденти и събрал опита на 7 европейски държави. Касаещи рисковете, които предварително трябваше да изберем, преди да започнем работата по проекта, трябваше да изберем рискове, за които да разработим такива стратегии. What is forest fire in Stara Zagora? Като, например, горските пожари в региона на Стара Загора. And the second result of the project is the approval of the handbook and to make it better. And the third result has to be that more people know about this approach. Вторият резултат от проекта трябва да бъде одобряване на информацията, включена в този наръчник, и разпространяването на тази информация до повече хора. В настоящия проект участват 5 региона от България, Португалия, Холандия и Естония с еднаквата необходимост от разработването на стратегии. Изготвяне анализ на риска приоритетно за община Стара Загора. Това ще бъде направено и за региона, като сме се фокусирали върху горските пожари, понеже това е бедствие, което всички знаем се повтаря всяка година. Проектът е с продължителност 18 месеца и за Стара Загора предоставя възможност да бъдат ползвани вече разработени и оценени от Европейската комисия стратегически документи, анализи и добри практики, допълни още Румяна Грозева. Това беше по-важното от деня, госпожи и господа. Следват прогнозата за времето. Спортните новини представя Желязко Динев. От мен хубава вечер.